Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала ми и на днешното видео. Много се радваме, че сте с нас. Днес сме подготвили едно видео, за което от много отдавна се каня. И по-точно това са продукти и бебешки неща, без които просто не можем. Както се казва, must haves на английски. И за това направо да започваме. Видео ще говоря за 10 неща и ще ги подредя по важност, така да се каже. И ще започна от нещо, което буквално използваме всеки ден и многократно. И така, като стигна в край на видеото, за най-търпеливите, които ще останат до края на видеото, ще видят и последните ни последните ни топ 3 неща, от които наистина съм много доволна и наистина буквално трябва със сигурност да ги има една майка, за да е по-лесен живота, така да се каже, както и всички тези неща, но последните 3 са ни наистина най-необходимите. Първото нещо са памперсите. И това със сигурност трябва да отбележа, че това са памперсите според мен. Това са памперсите на DM, на Baby Love. Тъй като в началото, когато Елиас беше роден, още в началото, когато Елиас беше роден, бях се наумила, че ще купувам винаги на Pampers марката, защото те са си най-известни, така се казват и че те са се доказали и би трябвало да са най-добрите и се оказах абсолютно не права, защото постепенно започнах наистина да имам много проблеми с тях, постоянно протичаха, накрая осъзнах, че наистина съм недоволна от тях. Бях намерила едни Premium Protection, нещо си, които що годе бяха добре и реално постоянно купувах от тях и за моя радост и за тогава, за този момент преди много месеци, когато той беше на 2-3 месеца, за мое съжаление негоден нямаше от този модел и се наложи да купя на DM марката с идеята, че ще ги използвам там ден-два и после ще си купя пак на Pampers и добре, че е нямало в магазина, защото просто се природих. Най-важното при тези памперси е реално ето този ластик отзад, който тези на Pampers нямат и те имах чувството, че са просто като вестник и се късаха даже, а тези са по-мекички, някакси по-памучни и този ластик отзад прави цялата разлика и задържа всичко вътре. Така че това е първото нещо, което наистина без което не можем и тези памперси са определено по-добрия вариант. Следващия продукт, който наистина е много важен и за нас, и за много майки по принцип, за който докато бях бременна бях си решила, че няма да използвам и това е биберонът. За което решение в момента съжалявам много, защото първите дни Елиас определено имаше нужда от биберон, но аз като нова майка, младо момиче, просто бях си казала, нали, няма да използвам биберони, за да не свиква с тях. Бях чувала, че после е много трудно, но в крайна сметка естествено се наложи да му го дам и сега като цяло той няма много зор с него и без това, слава богу, но когато заспива през деня, винаги заспива с него почти и за това е наистина важен и модела, който наистина най-много ми харесва, това е на Philips, на Avent марката. В момента той гризка кутийката, е ето такава, имат дупчици отстрани. Тези са ни момичешките биберони, лилави, нямаше сини за момента в магазина и трябваше да купя лилави, да не го забелязваме това. Имат такива дупчици отстрани за дишане и са много хубави и имат на връхчето са така матирани, което да задържа в устата. И смятам, че тези са най-хубавите и бях купила и на DM марката, за жалост те не ми харесаха много и затова пак се върнах на Philipsа, така че те са нашия фаворит и тях винаги купувам и определено са нужни и без които не можем. И продължаваме към третия продукт, тъй като докато бях бременна бях си решила, че ще кърмя със сигурност и още тогава започна така да ми се появява кърмата, което беше страхотно и бях си решила, че наистина ще имам и наистина ще успея да го направя това нещо. Но колкото и да съм си решила, тялото се знае своето естествено и в първите дни и седмици съответно кърмата не може да дойде така бързо и по някакъв начин трябва да се накара тя да тръгне и затова най-добрият вариант е помпата за кърмене. Моята помпа е ето тази на Медела. Да, мамо. Има си такъв маркуч за вакуума. Да, мамо. И такова шишенце с това за гърдата, съответно и шишенцето и отвътре си има един механизъм.
И плюс кабел съответно за контакт и може и с батерия отзад да се слага, но аз бях винаги на контакт. За жалост тази помпа ми издаде багажа. Мисля, че последните пъти, когато се помпих, нещо май дойде много млякото и тя нещо май се развали, но от тогава реално, от може би вече 10 месеца не съм я ползвала. Но за началото, за първия месец и нещо това е страхотно важно и без което наистина нямаше да успея. Беше много трудно, не съм спала с седмици съответно, за да мога да се изпомпвам, да мога да го нахраня, после той като се събуди пак да му дам млякото и пак да се изпомпвам и така нататък. И наистина беше много трудно, но си заслужава съответно и сега много се радвам, че не съм се отказала. Ако някой беше ми казал, остави го, айде, щом ти е толкова трудно, откажи се, сигурно щях да се откажа, но добре, че никой не ми го каза и затова много съм щастлива и се радвам, че продължих и затова тази помпа наистина ни спаси живота и съответно за него е много по-добре кармата. Разбира се, не казвам, че с адаптивно мляко е лошо или нещо подобно. Всеки прави така, както се реши, но аз така бях решила за нас, за себе си и смятам, че тази помпа определено много ни помогна. И това е един от продуктите, без които живота ни нямаше да бъде така лесен в момента. И тук е момента да отбележа, че ако някой иска да направи едно видео за кърменето, каква е нашата история за кърменето, защото определено е доста мащабна. Лично аз кърмех с тези силиконовите зърна, ако и някой го интересува, да коментира долу в коментарите и много ще се радвам да направя едно такова видео, ако наистина някой иска от мен да го направя. Следващото нещо, номер 4, е чувалчето за спане. Това също е нещо, без което не можем, особено вече в момента, когато той е по-голям и започва вече да се върти и се мятка на сън много. И това е нещо, без което не можем, защото от много месеци насам Елиас просто отказва да спи, когато е завит с нещо, когато има някаква завивка отгоре му, явно се оплита в нея или какво и не му е никак комфортно и се събужда постоянно. Той и с чувалчето се събужда често, но когато е с завивка е абсолютен кошмар. Затова чувалчето е много важно. Ще сложа една картинка тук или тук, някъде от двете страни, които смятам, че са хубави и които ние използваме. Тъй като сега зимата искам да купя ново, ако някой знае хубава марка или модел, ще се радвам да коментира долу в коментарите и да ме посъветвате, защото има всякакви видове наистина, зимни, летни, с крачета, с ръчички, нали, с ръкави и с чорапчета и всякакви, но просто не знам кое ще е най-удобно и ако някой има вече опит в тази насока, ще се радвам да ме посъветвате. Петото нещо, което е много важно, тъй като Елиас е роден декември месец и е зимно бебе и не трябваше, колкото и да беше топла стаята, колкото и да беше топла апартамента, имах нужда от нещо, което да го затопля след като е излязъл от баня и докато му мажа олио по тялото и така нататък, докато си играем и докато се гушкаме, просто ми трябваше нещо, което да затопли малко и това е една такава затоплителна лампа. Ще сложа едно кратко видео тук, което е на такава висока стойка и буквално пада над повивалника ни. Не знам на български точно как се казва, място за повиване, които просто излъчват топлина и са много полезни наистина. След баня или в студени дни, рано сутрин, когато се е затоплил и трябва да сменяме памперс, пускам го набързо и то веднага загрява и наистина е много добре за зимни бебета, особено когато са съвсем мънички и веднага изстиват, така че това е много добър вариант. Има всякакви модели, нашето е на Rear и мисля, че върши достатъчна работа, бюджетен вариант, средна класа, така че смятам, че е много добро решение. Шестото нещо, щом заговорих за къпане и за баня, това е коритото, ваната, в която да се къпи бебчо. Има всякакви варианти. Избирах много дълго време, има на стойка, без стойка, има такива комбинирани с повивало, които ми се сториха много тромави и затова реших да взема една ваничка с нормална стойка, такава, която е метална.
Ще сложа едно клипче и една снимка, да видите какво имам предвид. Но какво всъщност е специалното на тази ваничка реално, което наистина ни улесни на нас живота. Това е малкият термометър, който е залепен в самата вана и смятам, че е наистина много по-лесно и много по-бързо се действа, когато термометърчето си е там и няма нужда така да се вкарваш лактите, ръцете и да усещаш водата, после добавяш, нали, топла, студена. Има 3 степени на това термометърче. Едно сърдито човече, когато е много студена или много гореща водата, и едно усмихнато човече, когато е добре. Тъй като тази беше сравнително малка ваничка, вече сме на по-голяма. Там вече нямаме такова термометърче, защото той вече без това си къпи седнал. Вече нямаме нужда от такъв термометър, но като беше мъничък за първите месеци, наистина е много важно. Седмото нещо, което за нас беше много важно и все още понякога го използваме, но все по-рядко и по-рядко, защото той реално се опитва вече да прохожда и затова все по-рядко го използваме, и това е проходилката, всякакви различни видове. Ние имаме ето тази, ще сложа тук клипче или снимка, където да го видите с тази проходилка. Поне преди месец много му харесваше, вече отбягва да сяда, както казах, но е много важно, защото му помогна наистина да се съдържа, да си прави равновесието, да се учи как да върви, и съответно за мен беше също една малка пауза, една малка почивка, когато той е на това патенце, ние му викаме патенцето, когато е на това патенце, той спокойно си вървеше където си иска и аз успявах малко да седна за момент. И така стигаме до последните топ 3, които наистина много силно препоръчвам и от които аз имах страхотно голяма полза, тъй като Елия започна да пълзи сравнително късно и даже доскоро не пълзеше по нормалния класическия начин, се суркаше по земята по корем, като войник, и все още го прави, разбира се, но като цяло даже и така не беше пропълзявал, и съответно това беше едно много добро решение, защото с този продукт започнах по-често да го слагам на земята, и това е това килимче с буквите, цветното килимче, което виждаме навсякъде, и наистина е нещо невероятно, защото изолира наистина от земята, за да не му е студено, и е мекичко, и съответно му е интересно, защото е цветно и наистина започва по някакъв начин да се опитва да пропълзява. Наистина си мисля, че от него имаше голям ефект. Ще сложа съответно клипче или снимка тук, да видите нашето какво представлява. То даже се вижда още отзад, тъй като вече сменихме с килимчето, минахме в зимен режим, и определено го препоръчвам и този продукт. Аз съм наистина много доволна и смятам, че благодарение на него той реално започна да пълзи и да се движи и стана по-активен. Така, номер 9. Номер 9 е нещо, без което наистина нямаше да можем, и определено го препоръчвам на всеки, и смятам, че наистина много ни улесни живота, и това е ето този кош за памперси. Не знам дали всеки би си го позволил, защото е малко сравнително по-скъпичък от другите неща, тъй като бяха различни модели. Това, което ние имаме, е на Чико и беше най-оптималният вариант, защото вътре турбичките са обикновени турби за смет и са много по-лесно сменяеми. А другия вариант беше самият кош да е малко на по-добра цена, но имаше специални филтри, турби вътре, които бяха съответно пък много скъпи и трябваше да се сменят. И затова този кош е малко по-скъпичък, но пък в същото време няма филтри и е много по-лесно за работа с него и определено работи. Аз не си представях, че наистина ще прави такъв вакуум и така да запечатва миризмата. А определено има миризма, така че е нещо важно. Този кош, с който ние имаме, се отваря така нагоре и просто има един кръгъл капак, който наистина затваря миризмата и вакуумира по някакъв начин, и е един много полезен продукт, който улеснява страхотно много живота на една майка. И последното, топ 10. 10-то място, най-важното място за най-търпеливите, които сте останали с мен до край, за това бързо и страхотно скоростно видео, защото всеки момент ще започне да хленчи, защото ще я увърне. Да, топ 10, това е чантата ми за памперси, която ето тук. Това е може би най-важното нещо, което трябва да се закупи, тъй като всяка количка има чанта, но не всички са така оптимално направени.
И смятам, че е много важно да е с различни чубове, да е много добре компактно направено и всичко това наистина е много важно, защото до магазина да се излезе за 5 минути трябва да имате всичко при себе си и съответно не всяка чанта го позволява и затова мисля, че този продукт, това нещо е наистина много важно. Аз също се възползвам страхотно много от него, всеки път като излезем винаги е с мен и имам всичко със себе си. За тази чанта специално направих отделно видео, защото ми е нова и наистина е много добре оформена и компактна, затова направих едно специално видео за нея. Ако ви интересува, ще сложа линк долу в описанието, ще се радвам да го видите и него и какво нося със себе всеки път, когато излизаме. И да, това ми е топ 10, определено заслужава да си закупя една такава чанта, съответно няма значение бюджета, кой каквото може да си позволи, но просто самия модел смятам, че е този най-оптималния. Ще сложа линка долу, който го интересува може да погледне. И да, това е, скоростното ми видео беше това, започва да огладнява, ние отиваме да обядваме сега. Много се радвам, че бяхте с нас, ще се радвам да се абонирате, защото имаме още много идеи за планувани, имаме едно специално видео, което предстои този месец и другия, тъй като имаме първи рожден ден. Ако такива подобни видеа са ви интересни, както и влогове от живота ни в Германия, за което мисля, че не споменах до сега, и смятам, че ще са ви интересни и ще ви харесат. Ако е така, абонирайте се, ще се радвам да го направите. Също така да харесате видеото и моля ви коментирайте си мнението. Много се радвам, когато ви чета коментарите, започват да се появяват така повече и повече, което много ме радва. И затова чао от нас!